ще бъдете свидетели към нещо любопитно. На гости ще ми дойде една жена. Жената Людмила от Ергенът, която отпадна, за съжаление, от шоуто. То върви към своя край. Но нека да видим най-добрите моменти на Люси от шоуто. Аз съм млада, готина. Просто Виктор няма какво да не ми хареса. Няма и не се виждали. Така ли? Да. Къде? Един съм. Много хитро. Нали? Людмила е чаровна и сладка, но с едно лукаво дяволче в очите. Искам да го позная по-добре. Усетих някаква тръпка. Поне аз. Надявам се и той. Бога си гръщите. Хора, вижте какво прави Бога! Как можеш да впечатлиш мъж, когато си свалиш мръсните гащи и му го ги подариш? Какъв е твоя проблем с мен? Ако съм на нейно място, бих се скрила в Миша Дук. Между другото, на няколко пъти така думите, които аз си мисля да допълня, ти просто ги казваш. Най-сладка беше целувката ми пред носа на Александра. Александра. Той е невероятен мъж. Просто между нас някакси нещата се размиха. За розите, за да са красиви и да цъфтат, трябва да се премахнат плевелите. Розите в градината са Деница, Денис и Виктория. Плевела е Александра. Вярвам, че истинската любов ще ме намери. Ще е едно взаимно търсене и ще се срещнем някъде. Добре дошла, Люси. Добре заварил. Развълнува ли се, като си гледа сега ни от най-добрите моменти в Ергенът? Да, развълнувах се наистина много, но най-добрите моменти са в главата ми. Аз там ги помня. Добре, ще ми разкажеш за тях, но преди това искам да те попитам, защо ти реши да се запишеш в това реалити? Ами, реших да се запиша, защото имах тежки моменти. И имах нужда от разнообразие, нещо различно, да предизвикам себе си. Аз обичам да го правя. Извинявай, ще прекъсвам, каза тежки моменти. Да. От какво естество? Еми, от любовно... Разочарование? Да. Любовно разочарование? Да, любовно разочарование. Тоест ти си била във връзка, която е приключила? Да. Да кажем, че имах чувства към един човек, който той просто не отговаряше на тях. Добре. Случва се. Ма разбира се, случва. То даже е хубаво в живота да бъдеш разочарован от любовта, за да усетиш после радостта. Да. И какво беше ти малко кипнало вече? Беше ми малко кипнало и казах, добре, трябва нещо да направя. Изпуснах записването за Survivor, за фермата и казах, добре, ще се запиша в това кифленското. Видях Виктор, казах си, симпатичен младеж, добре. Записах се, отидох на кастинг, първата явила се, първата одобрена. Викаш чиста работа до тук. Чиста работа, да. И добре, и като влезе всъщност в шоуто и вече видя там действителността, нали, първо това красиво място, второ всички съучастнички вътре. Не знам, очакванията ти по-скоро бяха ли оправдани или се разминаха с действителността? До някъде бяха оправдани. Наистина, мислех си, че ще имам повече възможности, ще имам покана и за индивидуална среща, а няма да трябва само аз да си ги печеля награди. Да, ето това е, да. Това е любопитен момент. Всъщност, как една жена трябва да се бори за, в крайна краищата, за вниманието на един мъж. Да, това беше много странно за мен и за останалите момичета, но си казахме, добре, ние сме в формат, трябва да пречупим себе си, за да се получат нещата. И го направихме. Ти, в живота предполагам, че, или ти ще кажеш, си по класическия архетип, в който по-скоро дамата очаква, нали, мъжа да предприеме първите крачки. Еми, да. Или си инициативна по отношение. Ами, аз съм такъв тип, че да, седа и чакам, но има моменти, в които си казвам, не мога да седа и да чакам постоянно. Трябва да направя нещо. Да направя, да. Въпреки, че ти си първата жена, която Виктор целуна в шоуто. Да. Как ти се отрази тази целувка? Бях много щастлива. Наистина, тогава ми се разтрапериха краката и си казах, леле,
Аз още от самото начало най-добрата ми приятелка Маги каза, вика, виж какво, Люси. Той като те види, няма как да не се стърпи още първата вечер да те целуна. И аз само, да, добре, добре. Което стана факт. Което стана факт. И аз само тогава си помислих, Боже, вика, Маги беше права. А влюбили се в Виктор? Не. Защото на многото участките, които са ми гостували, казва, че наистина са били влюбени. Да, наистина изпитвах симпатии към него. Дадох му шанс да ме спечели. Но не успя. Трудно е. Моето сърце трудно се печели и моето внимание. Да, ти си много така, как да кажа, прям човек си, директен човек си. Гледаш да не се занимаваш така с фантасмагории, така се каже. Да. Макар, че други участнички в шоуто пък са точно обратно на теб. Обичат да създават и интриги, да създават сцени, нали, вътре, мини-филми, така да се каже. Да, да, да. И как се спогаждаше от твоя гледна точка, защото ние видяхме и сега ще припомним на зрителите някои от твоите най-добри моменти по отношение на другите участнички, но ти ми каза, че си останала разочарована от някои от тях. От кои и защо? Ами, да, разочарована останах от някои участнички още в началото. Аз много симпатизирах на Александра, но... Ти не можеш да я понасяш сега. Да. Има хора, които... Как се стига от симпатия до ненавист? Ами, първоначалното мнение понякога лъже. Когато опознаеш човек и го видиш в някакви ситуации, вече ти става ясно, че не всичко е това, което си мислиш. И за да не сме голословни, аз предлагам да предложим на нашите зрители, ти печелиш приза за най-експресивна участничка в шоуто. Нека да си припомним някои твои моменти, именно по този повод. Тя нормална ли е? С нейните муцуни. Направо аз я виждам как седи и си стиска челюстта. Направо искри, змии, гущери и се виждат от очите. Тя седи непоклатима, носа напред, джуките още по-напред. Смешна е. Едни възвишени думи. Едни превземаници. Едно равнодушие. И в следващия момент ти осъзнаваш, че тя говори за себе си и просто иска ние да сме нейни последователи. Сериозно ли? Вече, ама то чашата преля, казана преля, бидона преля. Мале, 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 мале. Отново Александра. Ужас и безумие. Александра и доброта. Чакай. Логика няма. Логика, моля те. Няма. Но това ти стара много известно. Да. Популярна ти стара тази фраза. Да, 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 да. Логика няма. Значи ти до край не намери логика в Александра, така ли? Не. Е, добре да обясни сега, тази жената не може да се държи така, сякаш да няма обяснение. Защо тя се държи според теб по този начин, който току-що описа ти в тези? Каква е играта на нея? Ами, в смисъл, според мен не беше игра. Тя просто да кажем, че и тя не знае какво се случва с нея. Ма така ли мислиш сега? Ау, да. Ма тя е зряла се. Не. Зряла жена, не вярвам да не. Не, според мен е наистина. И тя е до ден днешен. Не е наясно със себе си. Но Виктор я харесва, май. Всеки има вкус. Казал кучето и си облизал задника, така че... Ти имаш една много хубава мисъл. Аз съм злопаметна и това много ми помага, защото не позволявам на другите ми се качват на глава. Абсолютно. Аз подкрепям това. А не ти ли тежи да... Не. Да помниш лошото за хората? Не, това не ми тежи. Това трябва да тежи на тях. Защото не се знае в кой момент ще им се върне всичко. И Люси, какво разбра за себе си наистина от участието ти в това шоу, защото това си едно много голямо приключение и много различно от ежедневието на един човек, на една жена. Какво успя да извлечеш за себе си, да разбереш? Имаш ли заключение? Имам заключение, че трябва да имам много по-голямо самочувствие за себе си, да съм уверена в нещата, които правя. Също така, аз винаги много съм се възхищавала на хората, които се шегуват, но с едно такова каменно изражение. И сега, като се гледам и си казвам, Боже, получило ми се и на мене. То пример. Да, и наистина давам сметка, че
не трябва първо аз да съм тази, която да показва привързаност към мъжете. Трябва да седа и да чакам. Подаръци, си, внимание. Е, стига бе, това ли го видя ти? Да, когато си говорихме с момичетата за подаръците, които сме получавали, и те ме попитаха мене какви подаръци съм получавала. И аз тогава се замислих и казах, е така, нали, без причина рожден ден. И аз казах, ами никакви. Винаги аз съм била тази инициаторката с подаръци. Тоест ти си подарявала? Да, но аз го правя не защото искам да ми се подари нещо и на мен, а просто защото така го усещам. Чувстваш се добре? Чувствам се добре и да правя хората щастливи, да. Много от момичетата вътре в реалитито дадоха заявка, че обичат скъпи подаръци и очакват скъпи подаръци. Аз с това няма как да се съглася с тях. Защо? Не е ли от една страна, но как да кажем, нормално, то се установило като норма във времето, в което живеем, някакси мъжете да бъдат по-грижовни към жените и да си позволяват да им подаряват красиви, хубави, скъпи неща. Ти не мислиш, че това е част от естествената комуникация между двата пола или точно обратно? Не мисля, че е естественият начин, защото света се... В България, конкретно да кажа, хората станаха много меркантилни. А това е нещо, което аз не харесвам и не одобрявам. Ако аз искам да си купа, примерно, скъпа рокля, ще отиде и ще си я купа аз. За мен това ще е много по-важно, защото така аз ще съм постигнала нещо. Разбира се, ако някой ми подари някой мъж, който, нали, имаме някакви отношения и ми подари подарък, аз ще се зарадвам. Няма да кажа, не, вземи го, вземи го. Какво би те зарадвало наистина като подарък? Ами, нещо малко, нещо от сърце. Аз смятам, че човека, който ще застане до мен, ще знае какво на мен ми харесва. Аз, примерно, много бих се... Аз обичам да пътувам. Имам дестинации, които са ми любими, мечта от малка. Например, кои? Египет. Чухте ли, уважаеми? Да? Египет. Друго? Беше и Париж, но една приятелка ми помогна да спъдне и тази си мечта. И сега ти след реалитито, какво се случва с твоя живот? Има ли някаква промяна? Тази популярност, все пак, която се добива, това внимание, което си получила през цялото това време от аудиторията? Ами, наистина, аз съм много щастлива, защото като се разхождам нагоре-надолу, хората ме познават, децата искат да се снимат с мен. Дори има зрели хора, които ми казват, че много ме харесват и харесват в мен това, че аз съм пряма и казвам това, което мисля. И това наистина ме зарежда. Пишат ми много хора с положително настроение. Предполагам, че... И хейтъри има, но... Е, нормално да има, да. Но предполагам, че може би повече мъжете ухажват в момента. Ами не. Тях може би ги е страх. Да не дам някой лош синхрон за тях. Чакай. Искаш да кажа, че сега в момента, след като, нали, ти беше реалити звезда, така да кажем, мъжете не са увеличили вниманието си към теб? Не. Стандартното е. Ти какъв мъж търсиш, Люси Захна? Ами аз търся мъж, смятам, че вече ще стана след няколко дни на 30 години. Да, имаш рожден ден на 19 май. Да. Да си го отпразнувате. Да? Разбира се. С част от момичетата ще се съберем. Но за мен мъжът трябва да е опора. Не да ми дава всичко наготово, но просто когато съм в някой труден период да ми каже, ти ще се справиш, бъди силна. Искам мъж, с който да създадем семейство, такова каквото аз съм израснала в такова. Имам пример от прадядо ми, прабаба ми, баба ми, майка ми, баща ми. И искам една истинска любов. И да отгледаме едни деца, които с гордо вдигната глава да излязат и да бъдат себе си. Жена със сериозни намерения? Да. Не ти се занимава с щуроти? Не. Аз това казах на майка ми. Викам, влизам в това предаване да си намеря мъж и викам да приключа с тия глупости. И защото ми писна. Срещи едно и също. Дейтинг, къде си? Да, с какво се занимаваш? То вече ми писна. Едно и също. Няма някакво разнообразие. Някакво разнообразие, да. А баща ти, добре, кажи за баща ти, защото намеси си майка си. Баща ти как реагира на това да гледа дъщеря си в такъв тип реалити? Баща ми, когато му казах, че... Той е скулптор човек, да. Сериозен човек. Занимава се с изкуство, работи в Ню Бояна. От години прави за тях декори, да. И най-различни творения. Ами, баща ми първоначално, като му казах, и му казах директно, аз съм одобрена. И той вика, какво е това нещо? И аз му казвам по телевизията. И той само,
Аз вика, не, никой няма да казвам. Да, просто вика, не, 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 не. И... Малко така се засрами. Да, каза, аз на никой няма да казвам и ще отричам. А сега, след като приключи всичко? Хвали се навсякъде. Хвали се? Дори му звъняха, понеже той прави една награда за анимационно видео и кратки филмчета. И дори му звъннаха оттам и той си каза, ето сега, нали ми звънат за някой проект. И те, само да ти кажем, че много харесваме дъщеря ти как се представя. Е, това е важно, баща ти да е доволен, защото... Да, баща ми е много горд с мен. Той е мъже в твоя живот, който, да, докато е жив и здрав, ще ти дава винаги подкрепа и опора. Така че на неговото мнение трябва да разчиташ, а пак другите да се оправят. Да. Люси, благодаря ти за това гостуване. На добър час се пожелава в любовта. Дано да срещнеш мъжа, за когото мечтаеш. А вие, уважаеми зрители, мечтаете да гледате преди обед. Всеки ден. И сега. След малко продължаваме.